Уважаеми зрители, отдавна не съм, така да се каже, отговарял на вашите въпроси. И сега днес реших да отговоря на някои въпроси, защото са натрупали много хиляди въпроси и сега избрах някои, които, така да се каже, ми направиха сериозно впечатление. Знаете, на адрес pitaiklionbaslavishоу.com и отдавна не ме впечатлява някой въпрос. Подарявам телевизори за оригинални въпроси. Надявам се скоро да ми попадне някой много интересен и отново да подаря някой, така да се каже, хубав телевизор на този, който ме е попитал. Така, Евгений, виждам, че си приготвен да ми свириш някакви глупости. Не. Просто те гледам. Ти ме гледай, аз съм една уникално приятна гледка, която виждаш за пръв път, но моля те, свириш ми някакви неща, имам чувство, че съм в колбойски бар. Или ми свири някакви неща, които да ме подкрепят, или не дей просто да си изпълняваш ангажименти така някакси помежду другото. Това никога не се е случвало. Кое? Да си изпълняваш ангажименти между другото. Ти си излизал от студиото в знак на протест, бе. Един единствен път. Да, така е. И така, първият въпрос е от потребителство. Искаш да играя казачок ли сега? Казачок ли да играя? Аз ще отговарям на въпроси. Какво? Моля? Виж публиката какво се случва. Чакай, ти ли си солист сега или аз ще отговарям на въпроси? Кое от двете? Искам лежерна музика тип Виенска школа класическа. Първи въпрос. Това е Ричард Клайдерман, на него го мразя. Искам някаква, казах ти, Виенска класическа школа. Хайд, Моцарт и Бетовен. Първият въпрос е от потребител с никнейм Гад Мръсна. Той ме пита, кой е бил най-трудният момент в живота ти? Виж сега колко класически. Играем гавот. Кой е бил най-трудният момент в живота ти, ме пита Гад Мръсна. Сега, Гад Мръсна, ще ти отговоря така. Когато бях 5 годишен и разбрах, че пътя от капиновия храст до тоалетната може да е адски дълъг. Извинявам се. Падна ми ръката. Въпрос от Мажоретка 18. Мажоретка 18 пита: Слави, вярно ли е, че има баскетболист от Лукойл Академик, който се казва Бруно Шундов? И ако да, знаеш ли на кого е кръстен? Има такъв баскетболист, който се казва Бруно Шундов, Мажоретки. Ето вижте го, последете го на видеостената. Ето вижте, това е Бруно Шундов, наистина. А иначе на кого е кръстен? Кръстен е на баба си. Стюарт Литъл ме пита, ако си в заключена стая с Джастин Бибър и човека глас и имаш само един куршум, кого ще застреляш? Свири, бе. Чакай, че много ми е интересно какво ще отговоря. Значи, виж какво? Джастин Бибър и човека глас. Имам един куршум. Кого ще застреляш? Аз отговарям така. Себе си, да не съм луд да стоя с тия, бе. Серж от Нова Загора ме пита, защо всеки ме пренебрегва и не ми обръща внимание. Красио Прасио ме пита, какво според теб ще направи Борис Золтарийски, ако може да стане невидим за 20 секунди? Борис Золтарийски, ако стане невидим за 20 секунди. Красио, лесно ще разбереш какво е направил Борис по реакцията на Цветелина Грахич. Как се казва? Матрикса ме пита, ако в сумо двубой се сблъскат Кото Ошо и Искра Фидосова, кой ще загуби? Кото Ошо и Искра Фидосова, ако се сблъскат, най-много ще загубят зрителите, разбира.